по едно време започва само да копае, което на мен лично не ми харесва, но ако знаете как мога да го оправя, кажете. Цифрите да зная. Вижте как ми слезат като някакви... Аз съм им бог! Ендър Драгън също мога да спалня, но не ви го препоръчвам, защото... Не, че нещо, просто копая огромни дупки в земята и... Ето, виждате ли, крипърче? Искате ли тук да стане бойна арена? Знам, че лаги, но... Ох, чакайте, просто тук... Просто тапаците ме следват и... Искате ли да видите Ендър Драгона какво прави? Той е доста специален. Ето, виждате ли? Доста яко. Да, верно, не е така... Не е най-забавното нещо, ама... Вижте, погледнете. Каква дупка. Да, това е мода. Не е нищо, кой знае какво. По принцип имам и един мод за такова. За ракети и бомби. Но той е сложен за използване, защото... няма как да го свържа. Не знам как да открия Cool Generator. Не откривам такъв мод. Сега тук ще имам спаунери за крави. Значи самия спаунер може да се използва и в сървър, което трябва да си го набавите, т.е. материали. Иначе той се прави лесно, ама примерно спаунера ви, ако искате... Какво ако искате? Ако искате, примерно... Ако искате... Да, може да си спамвате разните пъти. Което аз не си го представям това като много интересно, ама... Извинете за секунда. Ало? Значи, правя нещо на компютъра и му казват на три пъти. И той пак говното. Извинете. Значи, извинявам се за лага. Така, това тук ще го променя на гиганти.
Или пък... Чикен. Добре, довиждане. Пуп!